Първият международен фолклорен фестивал, който от утре ще превърне Велико Търново в столица на фолклора. От Емил Павлов, президент на фестивала. Преди обявените теми и гости, вижте краткия седмичен обзор на новините. 49-годишна жена от Лясковец загина, а други 4 пострадаха при катастрофа на пътя Велико Търново-София на разклона за Пушевски кантон. Камионът, движещ се в посока Велико Търново, пука предна лява гума, вследствие на което шофьора губи управление и започва да навлиза в насрещното платно. За да избегне челен сблъсък, водачът на микробуса, който пътувал по редовната линия Велико Търново-Видин, свил вдясно, така камиона го ударил странично и двете превозни средства се озовали в канавките. Бързо производство за причиняване на лека телесна повреда на длъжностно лице е започнато в полицейското управление на Горна Оряховица. Миналия петък в 3:30 след полунощ е получен сигнал от медицинска сестра в спешна помощ за арогантно поведение на придружители на пациентка. Близките поискали обяснение за състоянието й. В същото време 39-годишна придружителка ударила медицинската сестра с ръка в областта на гърба. Общината и Агенция Пътна инфраструктура си прехвърлят отговорността и не решават проблема с опасното пресичане на пешеходци в Шереметя, каза Валентин Ламбев от БСП. Като народен представител досега той отправил 2 питания по въпроса към министъра на регионалното развитие и благоустройството. Помпена станция ще подобри водоснабдяването в най-високата част на квартал Картала, съобщи заместник-кметът на община Велико Търново. Предстоят едномесечни тестове и техническа диагностика на съоръженията в обекта. Вече се работи по осигуряването на финансиране за подмяната на по-старите тръби. Усилено тече ремонтът на тротуарите по централната главна улица на Велико Търново Независимост. Очаква се новата настилка да бъде изцяло реновирана до края на месеца. Регионалният исторически музей отбеляза 181 години от рождението на Васил Левски. По този повод отвори за безплатни посещения експозициите си, свързани с последните дни от живота на апостола на свободата. Музеите Възраждане и Учредително събрание и Затвора. Оригиналните предмети, свързани с живота на Левски, които музеят притежава, са дяконския орар, 2 печата на Българския революционен комитет и оригинални снимки на апостола. Работим за създаване на Български културен институт, каза във Великотърновския университет вице-президентът Илияна Йотова. Тя пристигна в старата столица за откриването на 41-я международен летен семинар по български език и култура. Илияна Йотова припомни, че вече 1 година български институции и европейските ни депутати работят за признаването на българския език като матуритарен. До 5 август студенти и докторанти от 3 континента изучават български. Ще присъстват на специализираните семинари във Великотърновския университет и ще учат повече за културата и изкуството у нас. Постоянната областна комисия подкрепи исканията за финансиране на нуждаещи се обекти в областта. Сред подкрепените е финансиране на неотложно възстановителни работи на улица Климент Охридски при манастирския комплекс Великата лавра до църквата Свети 40 мъченици за сумата 1 милион 297 хиляди 787 лева. Положително становище получи искане за възстановяване на общинския път Полски Тръмбеш Велико Търново, археологическия комплекс Никополис Атиструм Никюб в участъка на територията на община Велико Търново на стойност 865 853 лева. Деца и млади хора представиха урок по родолюбие в Арбанаси. Повече от 50 ученици посещават Центъра за работа с деца в селото, а през лятото се присъединяват и много гости и туристи. Проектът "Аз обичам България" е със спортно-образователна насоченост. Една от целите му е децата и младите хора да опознаят българската история, да прекарват повече време сред природата, вместо пред компютрите и мобилните устройства. Изложба представя знакови събития, случили се във Велико Търново през последните 2 десетилетия. Близо 100 фотографии са подредени върху паната пред факултета по изобразително изкуство към Великотърновския университет. 20 ученици от Великотърновската професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон са на стаж в италианския град Флоренция. За 8 година възпитаници на училището ще трупат полезен опит в елитни хотели и туристически обекти в града на Ренесанса. Екзотичното богатство на подводния свят показва изложба във Велико Търново. Близо месец десетки деца и възрастни успяха да видят златни рибки, пирани, речни чудовища. Домакин на експозицията до края на юли са изложбените зали. 22 аквариума приютяват обитателите на речни и морски води от 50 вида.
Горещото лято ще се установи през почивните дни, прогнозира метеорологът Петър Станков. През юли в областта са регистрирани количества на валежи 2 пъти над нормата. Август обаче ще е типично летен месец. Изложба по повод 60-та годишнина от създаването на стадион Ивайло е подредена пред факултета по изобразителни изкуства. Фотосите пресъздават историята на комплекса и отразяват най-добрите постижения на клубове и спортисти от Велико Търново. Юлиан Телийски спечели планинското рали Раховец-Лясковец, което е кръг от националния шампионат. Втори е Христо Манолов от Боила Автомотор, а трети Велин Йотков от Green Fox Moto. Стартовете пилотите бяха без навигатори. В състезанието стартираха 39 автомобила. Етър победи с 2-1 Литекс в последната си контрола преди сезона. Преди мача бе представен официално отбора на виолетовите. Клубът на виолетовите ще разполага с 21 футболисти, като трите нови попълнения са Крум Стоянов, Артем Артюнин и Жилсуан Варела. Приятно ми е да кажа добре дошъл в студиото на Видеосат на професор Георги Камарашев, заместник кмет на общината. Здравейте! Както обявих в началото, предлагам да си говорим за важните инфраструктурни проекти, които вървят в общината, ремонти. Старата градска част е видимо за всички, че се извършват много ремонтни дейности. За ангажиментите на общината, за координацията най-вече по тези проекти ми се иска да говорим сега. Вие как ще коментирате множеството проекти най-общо? В момента в Велико Търново по оперативна програма Регионален университет ще се изпълняват 4 проекта. Първия и най-голям проект, това е в старата градска част. Това е на стойност около 11 милиона лева. Другите проекти са в западна индустриална зона, това е около 2 милиона и 200 хиляди лева. Изграждане на кризисен център за лица, това е около 2 милиона. И около 8 милиона и 800 хиляди лева, това е подобряване на образователната инфраструктура. В общи линии някъде около 24 милиона. Най-тежкият проект е първия, той разбира се с най-много вложения в старата градска част. Той е тежък по няколко причини. Първо теренът е доста тежък за работа, знаете, те тесни улички, остарялата инфраструктура и това, че идеята на проекта е този район да бъде възстановен в автентичния си вид, както е бил направен някога. Всъщност това е много важен въпрос. Ще бъде ли съхранена тази автентична визия на старата столица? Само че с по-нови технологии, разбира се, тъй като вече строителните технологии са доста напреднали. Но тя ще бъде възстановена в стария вид. Там също тежък проект за изпълнение, тъй като се появиха много претенции на гражданите. Ние и фирмите разбираме тези претенции, тъй като в този район живеят много хора и то живеят в отделни домове и всеки иска пред неговия дом да бъде направено така, както той иска да бъде направено, което в много от случаите се разминава с предварително направения проект. Но трябва да кажа, че условно претенциите могат да ги разделя на два вида, едните са напълно основателни, а други са доста пресилени. Даже в много случаи виждам така, да речем, междусъседски особици, които са натрупвани с годините и сега в този момент съседите решават така да си решат проблема, който е бил между тях. Така фрапиращ и смешен не беше случая. С това искам и си нашите камъни, които бяха пред нас, да не ги наредите пред нас. Първо, камъните не са вашите, а камъните са на общината, тъй като те са на улицата. И второ, няма как точно вашите камъни да бъдат пред вас, тъй като от камъните, които се изваждат от старата настилка, около 50% са годни за използване в новата, другите се допълват с нови. И сами разбирате, че няма как това да се случи. И не знам кой откъде тръгна слуха, че новите камъни ще да се пукат и така нататък. И кой разбира чак толкова много, повече от строителите, няма такива неща. Виждате в завършената част. Наистина с недоверие хората подхождат към... А вие може ли да гарантирате, че това са качествени материали? Материалите са качествени, гарантирам и ги. Виждате в завършената част на улица Гърко, съвсем друго е положението. Само да кажа на нашите зрители и съграждани, че
началната част на Гурко, която все още не завършваме умишлено, ще я завършим след като завършим улицата, която слиза надолу. Там правим една подпорна стена, там е доста тежък терена и когато завършим нея, тъй като тежка техника слиза надолу, ако завършим до края Гурко, ние ще повредим настилката, която ще направим евентуално, така че тя ще бъде завършена с завършване на долната улица. Сега по един конкретен въпрос. Точно преди седмица семейства от няколко улици в старата част сигнализираха за проблем, възникнал след ремонта. Вие също отидохте на това място. Хората се обвиняваха, представителите на фирмите, че си прехвърлят топката, за да решат проблема по отношение на това дали са отстранени пропуските и уврежданията на шахтата, таблото, ръба, заради който се излива вода. Внесете малко повече яснота, а ние ще пуснем и малко кадри от там. Аз бях на срещата и хората се държаха изключително коректно. Всъщност какъв е казуса? Даже вчера ми се обади, се оставих телефоната, ми се обади един от там живеещите. Казусът е много прост. Имаше 3 проблема. Първият проблем е с това, че горе читалищна не е завършена. Там е поставен само асфалтов слой, за да се запълнат дупките от ремонтите. Предстои цялостно асфалтиране на читалищна и наистина в момента водите при силни дъждове слизат по Славестър Пенов и отиват точно през шахтата, което видяхме преди малко. И наистина в момента те влачат и строителни отпадъци, като пясък и чакъл и запушват направената решетка и отводнителна система. В момента, в който ще започнем основното асфалтиране на читалищна, това ще бъде следващия месец, ще се направи легнал бордюр, така че водите да върват по читалищна, а да не слизат надолу по Силвестър Пенов. Това е без проблем да се направи. Даже ще го направим легнал бордюр, за да може да влизат колите на гости на хотела, които се намират там. Това беше първият проблем. Вторият проблем, наистина фирмата, когато е вкарала техника, е настъпила една плоча, която покрива шахта с проводници за високо напрежение и един ръб е спукан. Ако не ме лъжи паметта, тези дни трябва да бъде отстранена. Вече съм говорил 2 пъти с фирмата, която е създала този проблем. И третия проблем, който ви поставиха те, че съседите отляво и отдясно на подхода към хотела имат изнесени улуци на високо и водата пада от високо и пръска по стени и уврежда дървени, уврежда стени, уврежда и самата настилка. Ние вече сме направили предписания, кметът ги е подписал и тези хора ще бъдат известени да направят съответни корекции. Това бяха 3 проблема. Мисля, че хората разбраха, че те ще бъдат отстранени. Но пак казвам, хората бяха изключително коректни. Предполагам, че това е един от основателните Да, това беше основателно. Между другото, аз изобщо не знаех, че ще има протест. Съвсем случайно разбрах сутринта и отидах да видя каква е ситуация. Не сте чакали да ви викат? Не. Отидохте направо. Сега да върнем още малко назад времето, пак по проекта "Привлекателна и съхранена автентична градска среда". За зрителите ще припомня, че през март този въпрос стигна и до Народното събрание, когато граждани алармираха, че са притеснени от изпълнението на проекта, тъй като на места водопровода се полага под провода за отпадни води. Какво се случи с този казус и доколко основателни са тези претенции? Изкуствено създадено напрежение, което отмина процедурно трябва в момента, в който е извършено проектирането, ако има нарушения в отстоянията, да се иска разрешение от министъра на регионалното развитие и благоустройство. Няма как в тези тесни улички и малки, което са направени преди повече от 100 години, да се спазват отстоянията за съвременно проектиране. Иска се разрешение, имаме разрешение от Министерството на регионалното развитие и благоустройство, процедурно няма проблем. Но фактически също няма проблем, тъй като
Новите водопроводи се поставят буквално в леглата на извадените стари водопроводи, тъй като и нищо не се променя от последните 60 години, само се поставят нови водопроводи, които имат гаранция не по-малко от 50 години. Спомням си, че от опозицията от БСП бяха казали, че те са на по-малко разстояние, отколкото са били. Това вярно ли? Няма такова нещо. Там, където са били, на колкото разстояние са били и на дълбочина преди, на толкова се полагат и в момента. Няма да има проблем Мисля, че няма да има никакъв проблем. Водите. И още нещо да припомним. Преди около месец вие всъщност казахте за тези камъни, но граждани направиха петиция не на изнасянето на масивните каменни стъпала и бордюри от Стария град. Тук доколко претенциите и исканията и молбите на гражданите са основателни и могат ли да бъдат по някакъв начин удовлетворени? Да кажа, че ще бъдат удовлетворени частично, защото тези каменни стъпала са правени, да речем, преди 100 години. И тогава технологията е била такава. Сега има нови технологии с бетони, с подложки, с армировки. Те се обличат с също нови здрави материали и добиват съвсем друг вид. Но там, където гражданите изявиха такива желания, ще възстановим както е било стария. Има такава възможност да оставите каменните стъпала. По този проект се правят ремонтни дейности и в Чолаковци. Кажете ни там какво ще се случи и кога? В Чолаковци трябва да кажа, че в момента е една много голяма строителна площадка. Почти 2 пъти седмично съм там. Там ще бъде реновирано основно междублокови пространства, изградени нови паркинги, нови бордюри и асфалтирани улиците. И защо квартала ще добие съвсем друг вид. И пак по претенции на гражданите, каквото те изявят, ние се отзоваваме и фирмите се отзовават. Там претенциите са много по-малко, тъй като кварталът е по-нов. Въпреки че живеят много хора, те имат общи претенции, които са по-малко, а не както... Концентрирани са. Концентрирани. А не както многото малко къщички с много ходове в Стара градската част. Какви проблеми очаквате още да се появят в Старата градска част? Да ви кажа, проблемите ще бъдат с водите, защото и те са били проблеми от 150 години. Защото ако отидете и видите тесните и малки улички, ние ще ги направим с това, но там с новата настилка ще бъде обновено всичко, но там винаги са вървели много води и просто терена е такъв, че водите ще продължават повърхностите да си върват и проблемите, които имат гражданите, ще бъдат снижени от нови настилки, от нови водонителни системи, но при тези интензивни валежи може и да се получат продължаващи такива. Реализира ли се проектът в срока, в който е заложен? Да, проектът върви в срок. Казвам, много е трудно, особено сега трудно върви и в Руша. По същите причини. Там даже е още по-трудно. Но мисля, че сроковете ще бъдат спазени. Основните дейности строително трябва да приключат до пролета на следващата година, за да може до края на годината да има завършителни работи и да се приключи документацията по проекта и той да бъде приключен. Когато гражданите така или иначе възникнат различни въпроси пред тях или претенции, какъв е вашия съвет? Как най-добре да действат, за да не бъдат притеснени, че се случва нещо, за което ще бъде късно, ако вече е направен ремонт? Сега да ви кажа, въпреки че мисля, че съм съвременен човек, но комуникацията през интернет не ми допада. Има много форуми. Форуми, да. И там има хора, които пишат без да разбират за какво става дума, пишат само за едната идея писане и много лесно да стоиш за клавиатурата и да пишеш. Да си анонимен. Да, анонимен и при живота си, да речем, да не си направил нищо. Разбирате на какво искам да кажа. По-добрият вариант, до сега вече съм 3 години на тази позиция, никога не съм върнал никой човек, който е дошъл при мен и да ми каже проблема. Такъв, ако има, може да ми се обади. Никога не съм върнал никога. Много обичам да застане пред мен човека, да говорим и да ми каже, искам това и аз да му отговоря. За какво става дума? Отивам на място, виждаме какво може да направим и го решаваме при възможност или при невъзможност, полагаме усилия. Тоест предлагате личната комуникация, за да не се прехвърлят нещата през интернет.
Преди да продължим към другите проекти, през последната седмица се говори в медиите във Велико Търново много за помпената станция на квартала и че так с нея ще бъде подобрено водоснабдяването в тази най-висока част на Велико Търново. Да. Кажете ни как първо хронологията на проблема. Хронологията на проблема наистина има хора, които живеят в така наречената свръхвисока зона и те имат този проблем. Проблемът е ясен. Градът ще се разширява в този квартал, строят се нови блокове и проблема, ако не се реши, той ще се задълбочи. Дойдоха при мен в общината, бяха млади хора, майки, които имат деца и отглеждат и за тях това е проблем. Че имат нисък дебит на вода. Имат налягане, което е недостатъчно и нямат възможност и уредите им да работят в нормалното време, в което те са в къщите си и се отглеждат децата или почиват. Изслушах ги, бяха изключително възпитани, поставиха си проблема. Бях поканил и представители на ВиК Йохковци, главният инженер Сирмов беше. И стигнахме до извода, че трябва да предприемем мерки, което мерки трябва да са ефективни. Специалисти от ВиК, специалисти от общината и от дружество Йовковци казаха, че там в този район има изградена някаква помпена станция, която никога не е пускана. Между другото, намерихме цялата документация. Оказа се, че са правени проби. След разговора с тези хора, оказа се, че са направени проби. Оказа се, че тя е изправна, след като за моя радост, разбира се. Няма вандалски прояви върху нея. ВиК Йовковци през задачата при сърце. Района беше почистен. Аз лично ходих с главния инженер, видяхме за какво става дума, всичко си е на мястото. Сега правят съответните проби. Вчера съм говорил с главния инженер. Той каза, че вече е направена заявката за доставяне на това устройство, което ще отчита налягането на подаването на вода в района и ще включат тази помпена станция при необходимост, когато налягането падне, т.е. когато се дигне консумацията. Към станцията, точно в задната част, има изграден и голям резервоар, където ще бъде водата, която ще допълва системата. Надявам се, даже го казах, че до 2 месеца вече устройството ще бъде доставено, ще бъде монтирано, ще направят съответните проби и станцията ще бъде включена към системата за водоподаване на квартала. И много се надявам тя да реши проблема в този район. Тоест есента очаквате да има... Очаквам до 2 месеца там въпросът да бъде приключен, тъй като там до година, по-до година вече ще има поне няколко нови жилищни блока, които също ще са консуматори на вода. И сега към следващия проект. Западната промишлена зона. Западната промишлена зона, дейностите там? Там проектът на стойност около 2 милиона и 200 хиляди. Западната промишлена зона трябва да добие нов вид. Първото нещо, което ще се реновира целият път в западна индустриална зона. Подходите към предприятията и ще изгради нови тротуари, като и за отдих, ще се смени цялата осветителна система. Също по улица Козлуджа ще се направи ремонт. От едната страна на улицата ще се изгради тротуар там, където няма. Така че в общи линии това ще бъде в западна индустриална зона. Там работата е започнала, но тя е започнала от Шемшево към града. Вече са подменени голяма част от бордюрите, но настилката ще се почне изграждане на тротуарите, но настилката ще се положи от пътни строежи, когато завърши и изграждането на големите панели, които се доставят за моста, който е между проблемния мост. Да, той върви с добри темпове. Там какво се случва? Ами там темповете са добри. Така водните стихии от последните 2-3 седмици създадаха малък проблем при изливането на едната от стъпките, но миналата седмица бях там, вече всичко е върнато в старите си позиции и се излива, така че няма да има проблеми с сроковете. Надявам се също до края на есента този мост да функционира. За още един проект информирахте миналата седмица, за общия проект за влагане на 9 милиона лева, доколкото знам, в модерна образователна инфраструктура. Да, 800. Близо 9. Какви училища, детски градини
ще бъдат ремонтирани и какво в тях всъщност ще се промени? Там са предвидени пълно реновиране на 3 училища и 3 детски градини. Детските градини са Рада Войвода, Пролет и... Може би Ален Мак? Ален Мак, да. Трите училища са Комаров, Спортното училище и Раковски. Най-много средства отиват в Комаров. Училището в Чолаковци? Да, в Чолаковци. Между другото, директор е подходил много сериозно към проекта и си е направил съответните разчети и искания, както трябва да бъде. В всички тези 6 обекта, казвам, пълна реновация, т.е. като започнете от покривни конструкции, водоснабдителни системи, електроснабдителни системи, прозорци, изолации, основен ремонт на настилки на стени вътре в помещенията и ново оборудване. Навсякъде, и в детските градини, и в училищата. Това е един много сериозен проект. Надяваме се от разговорите, като водихме с строителите, особено за училищата, вътрешните ремонти да приключат така, че да могат учениците да учат. Външните дейности ще продължат и по-нататък. За детските градини проблема е такъв, че докато се правят ремонтите, децата от детски градини ясно трябва да бъдат пренасочени в други такива. Миналата седмица кмета на община Велико Търново проведе работно заседание, на което присъствах и аз с дирекция образование и е поставена задача да се направят съответните разчети за пренасочване на деца по детски градини и ясли, които функционират. Налага се закупуване на допълнителни легла детски, които ще бъдат закупени. Те не са много голямо количество, мисля, че около 80 се въртяха разговорите и на съответните родители в тези детски градини ще бъдат предложени варианти къде да насочат децата си за времето на извършване на ремонта, където те предпочитат и където им е най-удобно. При всички положения ще има определени неудобства за родителите, но аз съм сигурен, че те ще подходят с разбиране, тъй като след приключване на проекта децата ще бъдат в съвсем други условия. За кой проект не говорихме? До сега не сте ме запитали за проекта за следващата година интегриран градски транспорт. Интегриран градски транспорт. Появиха се информации, че по спирките, например, ще има електронни табла. Това е едно от нещата, разбира се. Но значи, този проект е много голям. Възложил аз да го координирам при подготовката му. Той е 10 милиона и 800 хиляди, почти 11 милиона. Той включва много неща. Той е комплексен. Включва изграждане на 2 буферни паркинга. Един е в реално Старо сержантско училище, друг е на Франки Сар до България. Да, точно, да, в миниатюри. Освен това, включва пълно реновиране на булевард България. Пак ще се появи същия проблем. Ние няма да сложим горе настилката, ако не сменим водопровода. Така че инженер Панов има отговорната задача отново да осигури средства за подмяна на водопровода. Той поела тази задача и работи върху нея. Тоест водопровода по цялата България ще бъде сменен? Значи от светофара нагоре. Надолу е подменен. Освен това, реновиране на всички светофарни уредби. Т.е. ще се поставят нови светофари, които са съвременни. 2 кръстовища. Едното горе на Беляковско шосе, това е сложно кръстовище. И другото е техническия портал на Старо военно училище. Все още имаме колебания как да направим пред съда. Там вече, знаете, че много полемики имаше, но и не веднъж се излиза този въпрос. Това винаги ще излиза този проблем, защото там е възлово кръстовище за града. Ще се случи ли такова? Мисля, че ще се случи. Освен това, ще изградим по проекта един център за управление на трафика в града. Нещо да не пропусна, разбира се, информационните системи за спирките ще ги имат, за възловите спирки, не за всички, където има най-голямо натоварване от пътници. Разбира се, електробусната линия за обслужване на туристите най-вече, между двата паркинга и между забележителността и историческите на града. Целта е туристите да си оставят автомобилите на паркингите и автобуси, разбира се, и да не натоварвате без това много натовареното движение.
На етапа, на който е проекта в момента, трябва да ви кажа, че предварителното проучване е готово, в срок работихме с фирма. Сега дирекциите в общината подготвят всички съпътстващи документи за подготовка на апликационната форма за кандидатстване и там сме доста напреднали. Каквото направим и трябва решение на Общинския съвет, го подаваме към Общинския съвет, за да можем до септември месец да сме окомплектовали напълно всичко и септември месец да го подадем в Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Надяваме се да речем до година, до това време Министерството да го прегледа от всички страни. Ако има нещо да коригираме и той да бъде одобрен и вече да започнат възлаганията и ремонтните работи по този проект. Предвижда ли се, например, смяна на спирки или те ще останат в сегашния си? Предвижда се смяна на спирки, даже се предвижда за шофьорите в крайните спирки да бъдат изградени. Има такива модулни крайни спирки с стая за почивка, с туалетни и така. Колко време ще продължи този проект? Не малко. Мисля, че около 2 години. Около 2 години ще се работи по него. Да. Предстои един от най-мащабния всъщност международен архитектурен конкурс, не само за Старата столица. Става дума за конкурса за Старото военно училище. Как преценявате важността на този акт? След няколко дни, доколкото знам, в края на месеца ще се провежда. Велико Търново се нуждае от централна градска част. Той е един от малкото градове, който няма такава изградена. Има предвид като пешеходна централна градска част. И това е, тъй като Велико Търново има особена архитектура и особен терен, на който е изграден. Но районна Старо военно училище е прекрасна за изграждане на така градска част. Инженер Панов много се надява участниците в конкурса да представят стойностни разработки и най-добре, разбира се, да спечели и той да бъде основата, на която ще се направи новия градски център. Но още сега да знаете, че ние имаме проект за изграждане на много функционална сграда и който изграждане ще започне може би до година. В момента дори и днес подписах в моята си част документи по изготвяне на подобни устройствени планове точно за тази сграда. Работи се по законовите страни на въпроса. Мисля, че и финансовите средства са осигурени и до година трябва да почне да се строи. Сега ще задам въпроса, който много граждани си задават. Защо толкова се забави реновирането, застрояването въобще на... Това е огромен проект. Разбирате, това е огромен проект. Това е проект, който може би, да не кажа голяма приказка, но повече от 5 години, даже и 5 са малко, който за да добие там... Но поне да започне. Да, но трябва да се започне. От някъде трябва да се започне и се надявам стъпките по започването да са правилното, което се правят в момента. Вие знаете, че в предни мандати са правени други опити и така, нека да не се връщаме назад. Има много думи са изговорени, много идеи. Други идеи, но веднъж за винаги трябва гражданството на Велико Търново, когато се прегърне, да речем, най-добрия проект, да си каже, това ще бъде окончателно и стъпка по стъпка да се прави това, а не да се сменя. От кого зависи избирането на този най-добър проект? Има си жури, което са и чуждестранни участници, което са видни специалисти в своята направление и се надявам журито да бъде изключително компетентно и да подбере най-добрия проект. Сега към по-ежедневни неща да преминем. Ремонтите през лятото в града, другите ремонти. Например, имаме кадри от последната седмица за почистването на храсти. Какви дейности се извършват тази посока от общината? Да, и днеска ходиха към университета, вече там се работи, но те са най-малкият проблем в храстите. За мен по-голям проблем са ремонта на улиците. Пак граждани не алармираха за улици, да речем, Мизия и Клокотница. Днеска съм бил на Мизия, работи се вече. Сега гражданите се прави, искат да стане бързо точно тяхната улица, така и така. Имаше писмо, мисля, че в един ежедневник. Да, ежедневник в двата беше така.
Аз лично съм ходил, проверявал съм, двете улици са заложени в заданието, в проекта, но просто си чакат времето. И аз ги разбирам гражданите, защото предната седмица ремонтирахме две, които са над тези улици и те виждат, че техните са направени и извършат тяхната пропусната. Еми не беше пропусната, просто тогава преместихме техниката да асфалтират през стадион Ивайло, тъй като другата седмица почва първенството. И вече техниката е върната там и днеска Мизия се работи, предполагам, че тук другата седмица и Клокотница. Има си график и улиците по график ще бъдат ремонтирани. Има всяка година заложени средства, около 600 хиляди лева в града само за изкърпване на улиците. Средствата ще бъдат вложени в ремонти на улиците и така, че каквото е планирано ще бъде направено. Миналата седмица, не тази седмица, в сряда, инженер Панов проведе едно съвещание с пътни строежи по тази проблематика и последното нещо, което уточниха с пътни строежи, е да се формира една мобилна група с по-малогабаритна техника, която да бъде по-оперативна в нашия град и когато възникват такива дразнащи дупки, нали, инцидентни и дразнещи, да може бързо, защото е трудно тежка техника на пътни строежи да бъде предислоцирана от едно работно место на друго. Та става дума за десетки километри, те работят в цялата област. И тази мобилна група да работи само в града. Пътни строежи са сериозна фирма и те поеха ангажимента да направят такава мобилна група с по-малка техника, по-малко габаритна, за да може да работи в града. И надявам се тя да почне да функционира тези дни и да те неудобства на гражданите да ги ликвидираме по кратки срокове. Нещо повече за маркировката в града? Маркировката работим усилено. ОДП паркинги и гаражи има тая функция, работят усилено. Там имаме и много сериозни препоръки от прокуратурата. Те не е само в нашия град, а е в цялата държава. След инциденти, които станаха на пътни пътеки, имахме няколко събирани. Комисията по транспорт, която аз ръковода, имаме си график, обновяваме всички пътеки по новите изисквания на новата наредба. Ако обърнете внимание на светофарите, вече са едни, извън светофарите са други. Изискванията? Да, има си изисквания. Вече трябва да има 4 пътни знака за пешеходна пътека на всяка пътека от двете страни, от двете страни на пътеката и в двете страни на съответните платна. Знаците сме ги поръчали. Когато пристигнат, ще ги поставяме. Имайте предвид, че поставянето един пътен знак струва някъде около 150 лева. Така че това също е финансов ресурс за деление. Ангажимент на общината. Да. Вече имаме и машина, която полага маркировката, така че работим, но разберете, че маркировката в града е много голяма. И вие може да видите служителите, че работят в града. Да, показахме преди малко кадри близост до общинския пазар. Ами, имате и лични каузи, като например разбрах наскоро, че имате една идея за поставяне на един паметник. Ще оставя на вас да кажете точно каква е идеята. Нали, аз не търся никакви активи, дивиденти. Нали. Идеята беше, просто минах край арката на генералите и видях, че на генерал Саван Откуров му наближават така 130 години от смъртта и 140 години от рождението. Това е 2022-2021 година, т.е. след няколко години. И признавам си, не бях чел много за него, така знаех, че е достоен български генерал, търновец и се задълбах така в неговото житие и така ме направи изключително впечатление, че той е бил изключително достоен генерал, който много е обичал България. И ми направи впечатление, че в нашия град има една улица, кръстена на негово име. Той е първият български генерал в Нова България и е първият български офицер, който има ордена за храброст. Това го награждават го след сръбско-българската война. Той командва на сраженията на Пирот и защо изключителна смелост. И така възникна в мене идеята, че търновци така имат дълг към този човек. Освен това, той като политик е бил много изявен. Той е бил регент. Бил е министър на войната почти 4 години. Аз като военен човек разгледах какво е правил той като министър на войната. Той е направил много неща за реорганизиране на армията, за модернизиране. По негово време
ние въвеждаме пушката Маленхер в българската армия, с което печелим безкрайно много войни след това. И защо той е бил човек с визия, с много добро военно образование. А ние, търновци, не сме направили нищо за този човек. И така възникна идеята да бъде направен един паметник на генерал Муткуров. Трябва да я кажа, че аз се допитах и до историци, да не би той да е политически противоречива фигура. Знаете, в тези времена винаги може. И оказва се, че не е политически противоречива фигура, въпреки че има някои нюанси. И направих тази инициатива. И съм много доволен, че институциите, които се обърнах с писмо, веднага се отзоваха и съм още по-доволен, че ще работя с хора, с които съм работил и преди и безкрайно уважавам. Това са професор Милко Палангурски, с него от Великотърновския университет, историк с име, доцент Марко Златев от Военния университет, разбира се, безспорен, господин Царов, също ще привлечем, директора на музея, също адвокат Николай Лъчев. Него ще го помоля, тъй като с него работя в ФК Етър и той работи без заплащания и така, да ни помага в юридическо отношение, защото трябва да се регистрираме и така, каквото трябва да направим. И ще се опитаме... Как ще намерите средства, например, за паметник? Ще направим дарителници, ще се обърнем към бизнеса. Сега възможно са две за паметник. Един е да бъде бюст, а другия да бъде в цял ръст. Той има две превъзходни снимки, което може да видите в интернет. Единия е с всичките ордени и медали, които има. Тя е за бюст, а другата е в цял ръст с генералската униформа, с шапка, с перо, много достолепна. Хората, които разбират от това, ще кажат коя е по-добрата от двете като изработка. В още линии имаме и запитване колко пари ще струва изработването на самия паметник в двата варианта. Мястото, горе-долу сме го уточнили като искане. Общината трябва да е разрешена, защото аз в случая действам като гражданин. Това е точно срещу паметника на генерал Гурко. Има един постамент, който е празен. И така е. Парк Марно поле. Да, в едно дърво го е скрило. Има и подхождаща инфраструктура, пътека, но това ще се реновира, разбира се. И ако всичко се случи както така си мисля, че трябва да се случи, и търновци се отзоват, може така за едното от честванията, отбелязването, да имаме нов паметник. Аз си мисля, че трябва да се направи една научна сесия за генерал Муткуров, в който да се изложат исторически факти за живота му, да се обърне внимание на тази историческа личност и сесията да се проводи откриването с военни почести, разбира се, на паметника на генерал Муткуров. Това мисля аз. Да, и е хубаво, че го споделихте с нашите граждани, нашите зрители и съграждани, защото предстои очевидно да говорим по темата и да се търсят начини да бъде осъществена тази благородна идея. Дай Боже да стане това нещо. Последният ми въпрос към вас е как релаксирате от всички тези различни дейности? Живея в къща. Имам си зеленчукова градина, така въобще ми по този начин. По този начин. Да. Това ви зарежда. Абсолютно. Благодаря, желая ви енергия, за да се справите с всички тези многобройни, разнопосочни проекти, за които говорихме и с които сигурна съм, нашия град ще стане още по-красив, добър и уреден. Нашите съграждани се надявам това да се случи. Благодаря. Преминаваме към следващата обявена тема. Народният представител от БСП Валентин Ламбев с позиция за закриването на ревматологията в областната болница. Въпросът му беше провокиран от изявление на ръководството на болница, че закриването на лечебни структури е продиктувано от недостиг на финансови средства. Той и още няколко народни представители питат какво е актуалното състояние на болницата и защо се закрива отделението по ревматология. Вижте повече. Искам само да напомня, че това е второто отделение, което се закрива за последните 6 години. Преди 6 години беше закрито отделението и по уши, нос, гърло и от тогава търновските пациенти се налага да пътуват до съседни, по-близки и по-далечни общини, когато имат проблеми свързани с уши, нос и гърло. Каква е информацията, че поради финансов
недостиг, цитирам информацията, която от медиите, се налага закриването на отделението по ревматология. Веднага след тази информация аз и още 4 колеги от парламентарната група на БСП за България, всички от които са лекари, включително професори и доценти, зададохме 2 въпроса към министъра на здравеопазването Кирил Ананиев, които касаят именно този случай, каква е причината за закриването на отделението по ревматология, как ще бъдат от тук насетне лекувани или по-скоро как ще бъде осигурявана адекватна медицинска грижа за всички нуждаещи се и имащи ревматологични проблеми. Като помежду другото най-близкото отделение по ревматология се намира на над 100 км от Велико Търново и то се намира в Плевен. И как това решение на директора на болницата, доктор Стефан Филев, кореспондира с изискванията на Националната здравна карта, която предстои да бъде въведена, да се осигури достъпна и качествена медицинска помощ в областта, в частност по ревматологични заболявания за гражданите на Велико Търново и областта. Въпросът, който също сме задали към министъра, в частност и към директора на болницата, има ли финансови затруднения болницата? Ако има, от какво са продиктувани тези финансови затруднения? Ако пък няма финансови затруднения Великотърновската болница, защо се закрива едно отделение, което, искам само да направя едно уточнение, ревматологично болните са най-трудно транспортируемите хора. Най-често те са с артрит, с други заболявания, трудно подвижни са и тяхното лечение става изключително проблемно, освен ако нямат финансови възможности и ако имат кой да ги транспортира до най-близката болница, която е в Плевен. Вземам отношение по този въпрос като народен представител от региона, защото този въпрос и този проблем първо касае всички ни. И второ, ние сме в навечерието на приемането на тази национална здравна карта и вместо региона, в частност и директора на болницата, да се борим с зъби и ногти, да отстояваме това, което е постигнато в болницата, да бъде запазено и съхранено, тъй като най-вероятно чрез новата здравна карта ще има сериозни рестрикции, включително за нашата болница. Намаляване на легла, може би закриване на отделения. Директора на болницата доброволно, още преди да е започнала битката, решава да закрие едно отделение. Било той с 5 легла. Автоматично специалистите, които са били в това отделение, моята информация е, че вече са сменили местоработата си, т.е. утре, ако отново това отделение има някои желание и положи усилия да бъде открито, ние вече нямаме специалисти по ревматологични проблеми. Този въпрос може да изглежда незначителен, но той касае изключително много региона и затова очакваме, и аз очаквам в частност, тази седмица в петък министъра на здравеопазването да отговори на тези 2 въпроса, тъй като в крайна сметка той е принципал, тъй като държавата, знаете, е мажоритарен собственик в болницата. И да добавя, с което ще завърша, да не забравяме все пак, че и община Велико Търново има отношение към този въпрос, тъй като общинското здравеопазване касае и община Велико Търново, а пък няма нужда да уточнявам, че общината е втория по големина акционер в многопрофилната болница. Може и да съм пропуснал, но до момента не съм чул, видял или разбрал за публично заявена позиция от страна на кмета на община Велико Търново по този въпрос. Аз мисля, че господин Панов е длъжен да вземе отношение, дори и да предприеме действия, бързи, адекватни, за да не се стига до закриването на това отделение, тъй като в момента ние вече сме в хипотезата на де-факто закрито отделение, де-юре все още работещо, но пак уточнявам, 2 специалисти, които са работили там, те вече са сменили или отделенията, или са сменили работодателя.
Два-три въпроса, които след като изложих пред вас проблема. Първо, закриването на отделението мениджърски проблем ли е? Второ, ако е въпрос на такъв голям финансов дефицит в болницата, да напомня, че 2017 година МБАЛ доктор Стефан Черкезов беше една от малкото болници, които имат положителен финансов резултат. И трето, закривайки ревматологичното отделение, всичките ми въпроси чрез вас са към директора на болницата. И трето, чрез закриването на ревматологичното отделение, цели ли се тая дейност да бъде предоставена на частна структура? Задавам въпроси. Надявам се да получим отговори. Конкретно за ревматологичното отделение не бих могъл да кажа, но бих могъл да ви разкажа нещо, което вие знаете, че преди 2 години заработи частна хемодиализа, която почти унищожи тази, която съществуваше в рамките на МБАЛ доктор Стефан Черкезов. Тоест, по аналогия ние имаме вече такива лоши примери, които са изключително тревожни. И третия въпрос, който искам да задам към директора на болницата, направил ли е всичко, което е било необходимо, за да съхрани и да запази отделението по ревматология? Тези въпроси директорът на болницата не ги дължи на мен, той ги дължи на жителите, на гражданите и на пациентите на област Велико Търново и в частност най-вече на жителите на община Велико Търново. Защото когато поставихме въпроса за закритото отделение по уши, нос, гърло и неговото възстановяване на министъра, много удобно министъра отговори, че управляващата партия в края на 2017 година, чрез решение на Националната здравна каса, забрани разкриването на нови дейности. Какво се случва в момента с ревматологията? Ние го закриваме това отделение и по силата на това решение на Министерски съвет на НЗОК, утре, дори и при добро желание, не можем да го разкрием. Нови дейности закона забранява да бъдат разкривани. Тоест, тук имаме едно решение, което е необратимо. Това отделение повече не може да бъде разкрито при действащата нормативна база в момента в Република България. И тук, ако отговорите на тези въпроси са незадоволителни, ще помоля директора на болницата съвместно с кмета на общината да организират специализиран превоз за всички нуждаещи се, за да могат те да бъдат превозвани до град Плевен и лекувани. В противен случай, отговорността ще бъде споделена. А всички пациенти, включително и ние, утре може да бъдем потърпевши и в невъзможност да бъдем обслужени адекватно от специалисти. Отношение по темата взе и общинският съветник от БСП във Велико Търново Стефан Стефанов. Факт е, че услуги от МБАЛ доктор Стефан Черкезов ползват основно гражданите на община Велико Търново. Освен това, след мажоритарния собственик в лицето на държавата и принципала в лицето на министъра на здравеопазването, най-голям дял като акционер има община Велико Търново. Тоест, този проблем до голяма степен касае жителите на община Велико Търново. Закриването на отделения, закриването на услуги, които се предоставят на гражданите на Велико Търново, особено що се касае за тяхното здравословно състояние, не е добър знак и дано това не е тенденция в политиката в сферата на здравеопазването в община Велико Търново. Надявам се, че кмета на общината в лицето на Даниел Панов ще вземе отношение по поставените въпроси, предвид тяхната сериозност и смея да твърдя, че това ще е тема с продължение. Тя няма да се изчерпи с въпроса, зададен от господин Ламбев и неговите колеги, и няма да се изчерпи с отговорите, ако бъдат те дадени
коректно от управителя на болницата и от кмета на общината. А това е и финала на днешното издание на Денят Плюс, обзорното седмично предаване на Видеосат. Приятна и спокойна вечер! $50 Cent is the man who made bulletproof vests cool. After being shot 9 times, the hip-hop superstar made sure he could always protect himself. But since releasing 2 #1 albums, 3 movies, 2 video games, and even a clothing line, these days 50 is more about designer fashion than fearing for his life. This is Armani. 90% of the time you see me on the red carpet, I'm wearing Armani. From public feuds to platinum records, 50 Cent has shot like a bullet to the top of the chart. With his catchy hooks, rhymes about guns and girls, and laid-back delivery, 50 Cent has become a hip-hop icon. His rise to the top shows that success isn't just for those who come into the world easily. If you've got enough determination, anyone can climb to the top. I don't think ambition is a learned behavior. You know, it's within the person, and I constantly want to move to the next level. And every time I get to a new space, it feels great. And then I run into someone who's on that space above it. You know, and particularly outside of the United States, like my friends in the UK, London, they make what I've done financially look cute. 50 Cent's journey is an inspiration. In a matter of years, he went from drug dealing, violence, and jail time to becoming one of the biggest artists on the planet, no matter what got in his way. Fans around the world agree that 50 is an inspiration. That's just a dream, to come out the hood and get money. Everybody wants to do it. A lot of people hate on him and stuff like that, but you gotta love him, or he's the one you love to hate. I don't know, whatever it is, 50's, he got it. And not only did his music help get him out of the hood, he has now invested in the G-Unit record label, Glacow Vitamin Water, and started his own line of clothing. It's his business acumen that made actor Will Smith sit up and pay attention. Well, I mean, 50 Cent is definitely has role model elements. You know, there's no question. 50 Cent is a huge businessman. You know, it's what gets illuminated versus what the truth of the life is might be more the issue. Born Curtis Jackson in Southside, Queens, 50 Cent grew up with his teenaged mother, Sabrina, until she was murdered when he was a child. 50 Cent went to live with his grandparents. But while his grandparents thought he was at after-school programs, 50 was selling cocaine on the streets, earning up to $5,000 a day. I always had to maintain being 2 different people because I had to be my grandmama's baby when I come in the house, and then I got to do what I got to do to get by in the street. 50 was arrested 3 times, once for selling cocaine to an undercover police officer, and was sentenced to 3 to 9 years in prison. In the end, he spent 6 months in a shock boot camp before being released. Things started to turn around in 1996 when 50 was introduced to Jam Master Jay from Run DMC. Jam Master gave 50 time to practice and record in his studio, and has also been credited with helping 50 learn to write catchy hooks. In 1999, 50's rhymes caught the attention of Columbia Records,
who eventually signed him. He recorded the unreleased album Power of a Dollar. But the day before he was set to shoot a music video for one of the singles, 50's good luck came to an end. Standing outside his grandmother's house, 50 was shot 9 times by a gunman, reportedly linked to 50's past life as a drug dealer. As 50 himself has said, when you make a decision to change your life, everybody